Над 1 милион допълнителни ваксини Pfizer ще получи България, след като 19 страни членки се съгласиха да помогнат чрез механизъм за солидарност. Имайки вече и това количество, ние наистина може да, така да кажем, че вакцинационният план ще бъде на 100% изпълнен, даже ще бъде преизпълнен. Последен ден от предизборната кампания у нас. Утре ден за размисъл и предизборната агитация е забранена. Тръгнаха ли машините за гласуване към изборните секции? Километрична опашка от Тирове край Дунав мост. Подобна е ситуацията и от румънска страна. Каква е причината? Католическият свят отбелязва Разпети петък. Как жител на Берлин изненада съседите си с великденска украса? Добър ден, това са обедните новини по света у нас. Близо 1 260 000 допълнителни дози от ваксината на Pfizer ще получи България през следващите 3 месеца. Количествата ще дойдат у нас, след като 19 държави от Европейския съюз се съгласиха да помогнат на България, Хърватия, Естония, Латвия и Словакия чрез механизъм за солидарност. С подробности сега включваме Татяна Йорданова. Добър ден! Здравей, Румен, общо 3 милиона дози, допълнителни дози се отпускат към България, Хърватия, Естония, Латвия и Словакия. Като това решение беше постигнато вчера на заседание на посланниците към Европейския съюз в Брюксел. Основната причина е, че България е една от страните, която изпитва затруднения с доставките от страна на фармацевтичните компании, като AstraZeneca. Разпределението на дозите ще става пропорционално на населението на тези 5 страни, като за България това са точно 1 259 728 допълнителни дози от ваксината на Pfizer. Това, както и ти каза, тези дози ще бъдат разпределени, ще бъдат доставени в рамките на 3 месеца. В Фейсбук профила си премиерът Бойко Борисов благодари на Урсула фон дер Лайен за всичко, което е направено, за да стане тази новина факт. А в студиото на Денят започва директорът на Пирогов, професор Балтов, съобщи, че именно тези дози ще помогнат на България и на българските граждани да изградят този колективен имунитет, за който се говори, но повече подробности вижте сега в репортажа на Алеша Шаламанов. България, Хърватия, Естония, Латвия и Словакия са сред европейските държави, които изпитват затруднения с доставките на ваксини заради неспазването на договорите с Европейския съюз от страна на производителя на Оксфордската ваксина. Европейската комисия договори ускорена доставка на 10 милиона дози от препарата на Pfizer BioNTech през второто тримесечие на годината. Петте държави, които изпитват затруднения, ще получат по-големи количества от тях по силата на механизъм за евросолидарност. Тя е радостна за цяла Европа, защото тя показва солидарност. Тя показва, че държавите членки могат да се отказват в една или друга полза на една или друга държава, за да има солидарност, и всички юни месец заминат 55% от вакцинация. 1 259 728 допълнителни дози за България в следващите месеци. Прогнозите са, че с допълнителните количества на Pfizer страната ни ще преизпълни вакцинационния план. Силно се надявам, че това нещо ще доведе до така едно покритие над 70% до края на септември. Възможно е допълнителните количества да пренаредят и приоритетните групи във вакцинационния план. Надявам се, че това ще бъде направено като корекция. Започваме първо с хората, които са примерно над 75 годишна възраст, след това от 70 до 85 годишна възраст, от 65 до 70 годишна възраст. Така че след като има вече достатъчно много дози, те ще бъдат разпределени пропорционално както към общо практикуващите лекари, така и към вакцинационните пунктове. Възможно е още следващата седмица желащите да се имунизират, да получат и правото да изберат коя ваксина да им бъде поставена. Yeah.
Кога ще дойдат пратките от тези допълнителни дози, ще стане ясно следващата седмица. Иначе какво показват данните за разпространението на COVID у нас? 3694 нови случая на заразени с COVID-19 през последното денонощие при направени 18502 теста. В болница остават 10152 пациенти, като 747 от тях са в тежко състояние. Ваксинираните са 486002 души, като 13559 от тях са с поставени дози през последното денонощие. Татяна Йорданова, благодаря ти. Последен ден от предизборната кампания у нас, утре ден за размисъл и агитацията е забранена. В условията на пандемия и при строги противоепидемични мерки ще гласуваме в над 11900 секции. Машини ще има в почти 9400 от тях. В болниците ще бъдат създадени секции в COVID-отделенията. Подвижните секции за хората с увреждания са над 400. Все още не е ясно колко ще са карантинирани. Стана ясно обаче, че хората, които са поставени под карантина днес, утре и в деня на изборите, няма да могат да гласуват, защото не могат да влязат в списъците на подвижните секции. В чужбина секциите са 465, повече от половината вече са получили изборни книжа. Локдауна, наложен в някои държави, няма да попречи на българския вот. Над 20 000 служители на МВР ще охраняват вота в неделя. Под полицейска охрана вече са транспортирани до общините изборните книжа и печати, а днес предстои да бъдат откарани и машините за гласуване. В полицията вече има сигнали за изборни нарушения. Към момента има и задържани. За 240 места в следващия парламент ще се борят 6895 кандидат-депутати. Седем партии имат шанс да влязат в новия парламент. Това показва последното проучване на Gallup International, направено по поръчка на Българското национално радио. Изследването е направено между 24 и 31 март сред 1013 пълнолетни българи лице в лице. Очакванията са да гласуват между 2 милиона и 600 хиляди и 2 милиона и 900 хиляди българи. За коалицията ГЕРБ СДС казва, че ще гласуват 28,2%. За БСП 20,8%. За Има такъв народ подкрепата е 12,9%, за ДПС 12,7%. На този етап не може да се каже коя от двете партии ще е на трето място по брой гласове. Демократична България получава 6,1%, формацията Изправи се мутри вън 5,2%, а ВМРО 4,4%. Изгледите на тези формации зависят изцяло от последните дни и даже последните часове. Под прага на влизането в парламента остават коалицията Волен ФСБ, която ще се надява на евентуално по-ниска бариера и предвидим вод. Възраждане, АБВ, Републиканци за България, Атака и така нататък. Минимален дял от гласувалите се очаква да отбележат не подкрепям никого. Данните са от последното проучване на Gallup International, направено по поръчка на БНР. Изследването е направено между 24 и 31 март сред 1013 пълнолетни българи лице в лице. Върховният административен съд не даде ход на делото по обжалваното от ЦИК решение, което разреши видеонаблюдението по време на обработването на бюлетините. Повод за отлагането са кратките срокове за насрочване на делото. Един от участниците в изборния процес и прокуратурата настояха пред Върховния административен съд за тези избори да уважи решението на първата инстанция, административния съд в София, а именно да остане видеонаблюдението. Според ЦИК и Комисията за защита на личните данни, това решение поставя българските граждани без право на защита на личните данни. Защитникът на видеонаблюдението смята, че заснемането ще става след приключване на изборния ден и правата на гражданите не са застрашени. Председателят на Комисията за защита на личните данни е убеден, че проблемът е в законодателя, който не е разписал ясни правила в изборния кодекс. Значи ли това, че всеки кандидат в листата ще може да си посочи застъпник и застъпника ще снима и забележете и ще видео излъчва в социалните медии какво е заснел. Включително може ли да бъде спрян този застъпник да снима себе си, да снима всички околни, които присъстват в стаята и да ги излъчва включително и със звук. Това считате ли, че е пропорционално на целта за преброяване на бюлетините? И към другото деня. Километрична опашка от Тирова на Дунав мост 1. Над 160 тежкотоварни машини са образували колона, която затруднява и придвижването по главния път между Русе и Силистра. А повече подробности за ситуацията там ще научим сега от Андрей Кичуков. Здравей!
Здравейте, намираме се в района на Дунав мост при Русе, точно в началото на опашката по пътя Русе-Силистра. Проблемът тук започва всъщност от снощи. От гранична полиция коментираха, че струпването на повече камиони е обичайно за началото на всеки месец, защото в това време се подновяват разрешителните за превоз от трети страни, които не са членки на Европейския съюз, като Турция, например. Освен това, вчера имаше и две катастрофи на пътя Русе-Велико Търново, които бяха блокирали тежкотоварния трафик и сипал се след това в района на граничния пункт късно вечерта. Много превозвачи бързат и да направят доставки преди католическия Велик ден, който е тази неделя. Влияние на движението през Дунав мост е оказва и намалената пропускателна способност на граничния пункт при Силистра, откъдето около 100-120 камиона идват да преминат българо-румънската граница при Русе. Все пак властите увериха, че обработката на документи не е спирала, а и опашката постепенно се разрежда. Кардинално решение на този проблем все пак може да се очаква според властите при построяването на втори мост при река Дунав, край Русе, тъй като този е само с две пътни платна. Това е за сега от тук, колеги. Благодаря ти, Андрей Кичуков, за километричната опашка от Ирова на Дунав мост 1. Огромно задръстване и на Аспаруховия мост във Варна. Причината е ремонт на платното в посока Бургас-Варна. От областното пътно управление съобщиха, че движението ще става двупосочно в платното за Бургас до 15 часа. А каква е обстановката в момента? На място е Светлана Ганчева. Добър ден! Добър ден! Както можете да видите, от около 25 минути на Аспарухов мост е почти спокойно. Движението е двупосочно вече, като едната лента от платното, което води от Бургас към Варна, е затворена за ремонт. Не така беше около 10 сутринта. Клипове, изпратени от наши зрители, показваха опашка, която от моста стига до почти центъра на квартал Аспарухово. Причина за това е ремонт на дилатационна фуга. Това е съоръжение, което се поставя напречно на моста, за да убира луфтовете при различните температури през лятото и през зимата. Тази фуга беше проблемна още през ноември 2019. БНТ тогава първи ви показахме, пак след много зрителски сигнали, че там съществува сериозна опасност. Фугата беше ремонтирана през май миналата година, а като беше подменена в началото на тази година се наложи отново да има ремонт. В момента се ремонтира същата фуга, само че на друго място, защото се отчупило парче от нея. Това съобщиха за БНТ от областното пътно управление във Варна. Движението в лентата, в която се извършва ремонта, е спряно, което затруднява придвижването от Бургас и на хората от Аспарухово към Варна. Това ще продължи до 15 часа. Тогава се очаква частичния ремонт да приключи. Това съобщиха още от пътното управление. А призива към всички шофьори е да карат внимателно, за да не се стига до затваряне и по други причини. Благодаря ти, Светлана Ганчева, от Аспаруховия мост. Тази сутрин беше пуснато движението в ремонтирания 6-километров участък от автомагистрала Тракия. Той е част от общо 17-те километра, които се обновяват в момента. Възстановено е преминаването в отсечката между връзката за автомагистрала Марица и пътен възел Черпан. Ремонтът на останалата част от трасето до пътен възел Черпан изток продължава, а повече за ремонтите там ще научим сега от Десислава Петкова. Здравей! Здравейте! Точно преди 2 часа бе пуснат този 6-километров участък от автомагистрала Тракия. Ремонтът тук започна в началото на месец февруари. Ще бъдат ремонтирани километра. Остават да се отремонтират 10. Затова е осигурен обходен маршрут. Пътуващите за Бургас ще преминават от пътен възел Черпан по третокласния път през околовръстния път на град Черпан и по пътя Черпан-Стара Загора до пътен възел Черпан-Исток, където отново ще се връщат на магистралата. Това ще продължи до 19 април, когато ще бъдат пуснати в експлоатация и останалите 10 км. А за тези 6 км изцяло обновено пътното платно, увеличена е носимоспособността, много пътни знаци, маркировка и ограничителни съоръжения са поставени тук в този 6-километров участък, които да гарантират безопасността на шофьорите. Точно тази отсечка беше силно амортизирана. Тя е пусната в експлоатация през 2006 година и години по-късно беше с много вълни по пътното платно, образували се коловози. Както но е извършен ремонт, предлагам да видим сега. Скоростта в този участък дълго време беше ограничена до 90 км в час заради вълните по асфалта и дълбоките коловози, които се бяха образували.
Строителните работи по него започнаха в началото на февруари. Ремонтирана е цялата пътна конструкция, като е използван методът на студено рециклиране. Отсечката е с възстановена носимо способност на пътното тяло, подобрено отводняване, нова асфалтова настилка за много тежък трафик. Всеки един асфалтов пласт е с полимер модифициран битум, което води до по-голямата му устойчивост на температурни деформации, за да не може да се получават коловози. И по средата между конструкцията от асфалтови пластове има геомрежа, която да разпредели напреженията равномерно между всяка една от лентите, а не просто да се концентрират в една лента. Положена е нова маркировка и ограничителни мантинели, които да гарантират безопасността на движение. Ние използваме структурни маркировки от пластични материали, които да концентрират вниманието на водача върху платното и върху поведението му на пътя. Т.е. ако вие стъпите с гумата върху маркировката, съответно тя ще издаде звук. Ремонтът на останалата част от трасето до пътен възел Черпан изток продължава. Създадена е временна организация на движение. Пускаме участъка до пътен възел Черпан изток, където те слизат на третокласния път и след това могат да се върнат на автомагистрала Тракия при възел Черпан запад. Предвижда се ремонта на останалите 10 км да завърши на 19 април. След близо 3-месечно ограничение днес отварят пъти за Рилския манастир. Движението към Светата обител беше спряно, след като в началото на годината на пътя падна огромна скала, която скъса монтираните предпазни мрежи. В района на голямото срутище движението ще се осъществява еднопосочно, то ще се регулира от светофарна уредба. Изградено е допълнително платно, по което да преминават превозните средства. Продължава работата по цялостния ремонт на участъка, където предстои и изграждането на тунелна завеса над пътя. От фирмата инвеститор за проекта за изграждането на еднофамилни жилища в местността Коджатепе в варненския квартал Виница заявиха, че всички законови изисквания са спазени. Една трета от комплекса, който предстои да бъде изграден, е предвидена за парк. Ще бъде изградена и напълно нова инфраструктура. В района бяха изсечени 4 декара защитена борова гора. Това предизвика недоволството на живеещите там, които многократно излизаха на протести. Представителят на инвеститора заяви, че числачещни процеси в района никога не е имало, а преди близо 70 години там е имало наводнение, когато са предприети действия за залесяване от страна на държавата с цел да се защити местността от ерозия. Мероприятията по урбанизиране в пъти повече защитават територията и почвите от ерозия, тъй като там се провеждат много повече мерки с много по-сериозен ефект, отколкото залесяването с дървесен вид. Няма възможност да се постигне свлачна ситуация при система на строителство, което е съобразено с геологията на терена. Католическият свят отбелязва днес Разпети петък, денят, в който Христос е разпънат на кръст, за да стане изкупителна жертва за греховете на хората. Храмовете са отворени за посещение, но великденските служби се извършват при строго спазване на противоепидемичните мерки. В църквата Свети Дух в Пловдив вече се подготвят за посрещане на Възкресението. Литургиите ще се излъчват на живо и в интернет. Още от началото на пандемията ритуали като целуване на свети предмети, икони и реликви са премахнати, за да се гарантира безопасността. Взети са всички противоепидемични мерки, осигурени са дезинфектанти, предоставят се и маски на вярващите. И към коронавируса по света. Великобритания проучва 30 случая на тромбоза след вакцинация с AstraZeneca. Извършва се подробен анализ, посочва британският здравен регулатор. И допълва, че към момента в страната са поставени над 18 милиона дози от вакцината. Ведомството подчертава, че подобни оплаквания няма след прилагане на препарата Pfizer-BioNTech. В много европейски държави затягат карантинните мерки заради растящия брой новозаразени. Отвъд океана почти 100 милиона вакцинирани в Съединените американски щати. В Калифорния отварят врати увеселителните паркове. След повече от година тишина тук на около 50 км от Лос-Анджелис отново е шумно. Отварянето на тематичните паркове се приема с облегчение и от служителите, и от посетителите. Чувствам се като в четвърти клас. Фантастично е. Развълнувана съм. Джъстин е баща на две момичета. Казва, че всички са чакали този момент с огромно нетърпение.
Доста е приятно. Всъщност е хубаво, че пак сме тук. Усещането е за някаква нормалност. Нищо, че се изчакват влакчета, има и какви ли не мерки. Отнема малко време, но се свиква. И със сигурност е по-добре, отколкото да си затворен вкъщи. Условията за работа са строго разписани. Атракционите работят с капацитет между 15 и 35% от възможностите си при строги санитарно-хигиенни правила. Маските са задължителни навсякъде. Към момента тематичните паркове ще допускат само жители на Калифорния. Всичко възможно е безконтактно. Мерене на температура, проверки за сигурност. Имаме плексигласови прегради на билетните каси. При атракционите всяко второ място, вагон или ред, се оставят празни. Прави се изключения за семействата. Почиства се редовно. Дезинфектант има навсякъде. А съоръженията ще отварят врати, само ако районът, в който се намират, е извън зона с висока степен на заразяване. До края на месеца за посетители ще бъдат достъпни и останалите два големи тематични парка в Калифорния. Най-малко 36 души загинаха, 20 са ранени при инцидент с влак в Тайван. Пътнически влак, превозващ около 350 души, дерайлирал в тунел в окръг Хуалиен. Част от пътниците остават блокирани в смачканите при удара вагони. Предполага се, че машината се е блъснала в оборудване, което разчиства релсите от камъни. Представители на Иран, Франция, Германия, Великобритания, Китай и Русия ще участват в видеоконференция, като основната тема ще бъде споразумението за ограничаването на иранската ядрена програма, подписано през 2015 година. Целта е към стратегическия диалог отново да бъде привлечен Вашингтон. През 2018 година президента Доналд Тръмп обяви едностранно оттегляне на САЩ от сделката и наложи икономически санкции на Техеран. Година по-късно Иран започна поетапното излизане от нея и сега вече обогатява значително повече уран от заложеното в документа от 2015. Едно от условията на Техеран е президентът Джо Байден да отмени санкциите. От Държавния департамент определиха днешната виртуална среща като положителна стъпка. Католиците се подготвят да отпразнуват Великден в неделя, за да отбележи празника, но и за да зарадва съседите си. Жител на Берлин украсява междублоково пространство в квартала. Декорацията усмихва минувачите и поне за малко ги извежда от ежедневието. Всичко започна преди 5 години, само с едно дърво. Забелязахме, че украсата много радва хората. Сега дърветата са няколко, а освен яйцата, на зеленото междублоково пространство подскачат зайчета и пасат агнета. Съседите не само се радват на Дариуш, но и му помагат. Тази година украсяването е започнало в края на март и е отнело повече от 5 часа. Като в него са участвали 25 души. С най-голямо удоволствие са се включили децата. Сега, заради коронавируса, времената са сложни. Искахме да предложим на хората малко удоволствие, причина да се почувстват добре, да се усмихнат. А специално децата и да се засмеят. Групи от различни градини идват тук. За всички Великденско-цветната градина е огромна радост. Няма по-добро време за това. След 5 месеца зима и повече от година пандемия. Чудесно е. В тези турбулентни времена е нещо, което наистина повдига духа и настроението. От днес събиранията на открито вкусните часове на деня се забраняват. С намален капацитет работят детските градини. Поредният опит на властта да се справи с третата коронавирусна вълна. Вечерен час в Германия се налага за първи път от началото на пандемията. Починал е Кирил Рашков, известен като цар Киро. По информация на БНТ, той е издъхнал тази нощ в тази нощ, погребението му ще бъде в неделя. Очаква се 78-годишният мъж да бъде погребан в Пловдив, където през последните години живееше с семейството си. А сега към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Владо, какво време ни очаква? Добър ден. За съжаление няма да се оправдае днес поговорката деня се познава по утрото. Започнахме с повече слънце, обаче още в близките часове ще започнат валежи от дъжд, които ще продължат. Ще има и утре на много места валежи от дъжд. В много райони ще бъдат придружени и от грамотевици. А по преминаването на студен атмосферен фронт и температурите ще започнат да се понижават и в близките дни. Това понижение ще продължи. Подробности в прогнозата след секунди. Благодаря ти. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!